ЦРУ и МИ-6 официално се прегърнаха. В какво се изразява тази прегръдка, ще разберете в това видео. Преди да започна с анализа, искам да благодаря на всички, които са се абонирали за канала, и да призова тези, които не са го направили, но следят канала, да го направят и да се абонират за канала, за да може той да се развива все повече и повече. Директорите на ЦРУ и МИ-6 излязоха с съвместно изявление, нещо ключово, погледнато в исторически план, чисто формално бих казал аз, тъй като не е тайна какви са отношенията между ЦРУ и МИ-6, между Великобритания и Съединените щати, така че сега просто го виждаме официално и запред медиите. Това, така да кажем, представяне на тяхното сътрудничество. Иначе в какво се изразява малко по-конкретно, къде намират своите топли връзки, разбира се, по отношение на Русия, те излизат с становище, че Русия води безразсъдна кампания за саботаж в цяла Европа. Сега това нещо, да бъдем честни, е една така не кой знае колко дълбока пропаганда, доста дори повърхността бих казал, но в крайна сметка това е насочено за така масовките от хора и дори бих казал хора, които дори не се интересуват чак толкова какво се случва по света, но сами разбирате, че е важно да се правят определени внушения. Сега саботаж в цяла Европа, невероятна така руска кампания, дори забележете, руска безразсъдна кампания за саботаж. Това, което се случва в момента, е, че Русия наистина се преустройва на изток и че тя наистина е готова да остави Европа да се оправя както си иска и да насочи своя пазар към Индия и Китай. Това е основното и това е реалната ситуация в момента. Сега, тук въпросът е, че този процес в никакъв случай няма да е бърз, скоростен и че ще отнеме може би дори десетилетия това нещо да се случи. За това съм съгласен, разбира се, но защо е на Русия да прави саботаж по отношение на Запада? И какъв саботаж по-конкретно? И ден саботаж? Честно казано, Русия, пак казвам, тя има на къде да се обърне и къде да намери пазар, къде да намери идеи, къде да намери каквото и трябва. А саботаж относно, може пък някой да каже тук, че става въпрос за едва ли непромишлени военни складове и така нататък. Тук ще влезем вече в така една риторика на теорията и разбира се, някои неща могат да са верни, други не, защото да, горяли са военни складове в Германия, същевременно обаче са горяли военни складове в Русия. И ако кажем, че военният склад в Германия бе запален от Русия, чрез, да кажем, техните тайни служби и така нататък, същото бихме могли да го разглеждаме и по отношение на запалените руски складове. Пак можем да кажем, че някой от ЦРУ или МИ-6. Така че, пак казвам, това е вече да си говорим за теории. Нещо интересно пак, което така направи впечатление, интересното е, че всъщност е доста директно казано между другото това. Доста директно изразено това становище от страна на директорите, именно, че Обединеното кралство и Съединените щати са изправени през безпрецедентен набор от заплахи и заявява, че целият световен ред е подложен на най-сериозното напрежение от студената война насам. Ами, това за световния ред, по принцип си го говорим хората, така, които, да кажем, по-се интересуваме от политика, от геополитика, не слушаме за световния ред, честно казано, по мас-медиите. Тук е интересно, че директно се излиза и се казва, че световния ред е застрашен. И тук вече, според мен е редно, същите тези хора, макар че ние знаем отговора, но е друго те да го кажат, нека да кажат какво разбирате под световен ред. Защото в случая, ако някой е застрашен, можем да кажем, че е застрашено НАТО, но не е Русия да влезе през Европа и да събори всички европейски центрове и така да разпадне НАТО. НАТО е заплашено от това да се разпадне поради простата причина, че е притиснато от определени обстоятелства и поради това, че се обвърза с една война, която не бе неговата война. Украина не е членка на НАТО. И че постави всички свои членки в изключително сложна ситуация. И икономическа, дори и военна. Да се разпадне може би Европейския съюз, защото нещата са вързани, разбира се. Европейския съюз се обвърза както НАТО, по същия начин се обвърза и Европейския съюз. Тоест, ЕС и НАТО биха могли да се разпаднат, ако ги приемем, че са част от световния ред. В крайна сметка е хубаво да го кажат, че това е един от съществените проблеми. Разбира се, тук другото, което се визира най-вече, да си дойдем и вече така и на по-сериозната част, е статута на долара. Защото за ЦРУ, ЕС и НАТО, ако приемем, че те са
определена важност, сами разбирате от каква важност тогава е долар. И неговия така хегемоничен статут, който има на света все още, и като резервна валута, и като валута, която е номер едно без златно покритие, сами разбирате за какво става въпрос, как може да се печата долара, колкото и както поискат от Съединените щати. Това нещо е изключително удобно, разбира се, за тях. Сами знаете как самата инфлация на долара се пренася в други държави, но не и в самите Съединени щати. Ето това е нещо, което може да притесни изключително много ЦРУ и Съединени щати. Кой застрашава долара? Разбира се, че БРИКС и тези, които са вътре в него, тези, които искат да влязат в него, все по-голяма поляризация ще наблюдаваме между БРИКС и ЕСИНАТО. Сега някои хора казват следното, че на БРИКС му се отдава прекалено голямо значение. Аз това, което искам да кажа, е, че аз разглеждам нещата чисто геополитически, ако щете дори географски, на ресурсно ниво, като жизнен потенциал, и стигам до заключението, че когато погледнете картата, вие виждате едни държави, които са тези членки на ЕС и НАТО, разбира се от западната страна, и една много по-голяма част от останалия свят, които или са членки на БРИКС, или искат да станат членки на БРИКС. Сега знам, някои ще кажат, количеството не прави качество. Ами така е, обаче Китай и Индия, освен че имат количество, там се наблюдават страхотни растежи на техните икономики. И в един момент ще се окаже така, ако това нещо не се спре, че освен че имат уникално голям жизнен ресурс, те ще имат и уникално големи икономики. Тогава Съединените щати няма да могат да се борят по никакъв начин с Индия и с Китай. И именно върху това се спират и въпросните директори на ЦРУ и МИ-6, като самите те казват, че Китай е основното разузнавателно и геополитическо предизвикателство на 21 век. За мен лично е изненадващо колко директно излизат и говорят въпросните представители на ЦРУ и на МИ-6, предвид още повече, че тук говорим за ЦРУ и МИ-6, и тук вече трябва да стигнем до следното. Ако те говорят по този начин, представете си какви са реалностите всъщност, защото когато едно разузнаване говори, обикновено там нещата са по-завуалирани, по-меки, не се стига до крайности и така нататък, но тук нещата се казват такива, каквито са черно-бели. Тоест, нещата такива, каквито ги мислят, каквито знаем, че са мислени от Запада, те излизат и директно ги казват. Така че това, което остава пък всъщност в сянка, можем вече да гадаем за какви още по-големи реалности става въпрос. Реалности на мисленето. Да, Китай е икономиката, която расте и ще продължава да расте. Знаете, прогнозите са такива, че ще размине американската икономика. В Тихоокеанския регион Китай реално няма някой, който да съперничи на това хегемонство, което се очертава да бъде пред Китай. Говорих в предни видеа за статута на Филипините, как те са обвързани с Съединените щати, са военните бази, не искам да повтарям всичко. Но колко такива държави могат да излязат като Филипините и да се опълчат на Китай? Добре, Филипините ще се опълчат на Китай относно Тайван, но след това не могат Съединените щати да очакват, че всички ще действат като Филипините, че всички ще бъдат като Австралия. Сами разбирате, че Китай, начина по който те водят икономика, той ще се окаже по-примамлив за държавите от Източна Азия, и че ако трябва да избират, това е моето лично мнение, ако трябва да започнат да избират между Китай и Съединените щати, предвид подхода на Китай, с малко ще кажа и какъв е той, предвид подхода на Китай, чисто икономически, аз считам, че голяма част от страните ще искат по-скоро да работят с Китай, отколкото да водят войни за статута на Съединените щати като основен фактор в Тихоокеанския регион. Как Китай води икономическите си политики? Китайците отиват и предлагат нещо, което обикновено е много трудно за отказване. Но това не го казвам с идеята, че това е някакъв вид манипулаторство, някакъв вид рекет. Не. Когато една държава има дългове, както например Гърция, китайците се отзовават и казват: ние сме склонни да ви помогнем, ще ви дадем една щедра сума с пари, но разбира се, ще искаме определени условия за определено ваше пристанище. Разбира се, баснословната сума пари е уредена и Китай си осигурява достъп до съответното пристанище. Това е по отношение на Гърция, но и на много други европейски държави. Така че
Ако Китай може да прави нещо подобно в Европа с така наречените развити западни държави, защото Китай има пристанища в Франция, Испания, Холандия и така нататък, какво остава за държавите от Югоизточна Азия? И тук не говорим само за пристанища. Китайците също така влагат и в инфраструктура, също така установяват и свои банки в определени места. Тези неща, те са видни физически. Тоест, това е нещо, което бих казал, че липсваше в хегемонията на Съединените щати. Съединените щати някак си все още се усеща, не ме разбирайте погрешно, но те изградиха хегемонията си така, че тя да се усеща във въздуха. Вземете филмите, музиката, ако искате, Холивуд имаше основна част във всичко това. Ако щете и веригите за бързо хранене, всичко това е една така мрежа от неща, които така да те залеят с американско влияние, да го кажем. Но това са неща, които те са, пак казвам, не можеш да ги пипнеш, не можеш да ги видиш. Разбира се, окей, приемаме веригите за бързо хранене, че са нещо такова, но сами разбирате, че не може да сравняваме верига за бързо хранене с един железопътен път, например, кое е от по-съществено значение за една страна. Защото тези неща, чисто физически, носят друго усещане на хората. Е така, едно усещане за един стабилитет, ако щете. Те говорят също така и по отношение на газа и Израел, че там Китай и Русия, още държавите от БРИКС, възпрепятстват това те да потушат проблема в Близкия изток. Аз честно казано това не го намирам за сериозно, тъй като Съединените щати, когато имаха по-голямо влияние върху света, и то съвсем доскоро, точно тогава имаше много проблеми в Близкия изток. Това, което се случва в газа в момента, сами знаете, че не е нищо ново и че този проблем ескалира и се намалява периодично. Да, сега е в момент на силна ескалация, няма спор в това, но това не означава, че държавите от БРИКС са главни инициатори и това кръвопролитие да продължава. Сами знаете, сами видяхте как се намесиха именно Съединените щати, Франция и Великобритания, когато Иран изпрати своите ракети. Така че, за да се намесят по този начин, те са били в готовност и са чакали, и сами разбирате, че нещата са двустранни. Така че не е сериозно да се приеме това за чиста монета. Те правят един коментар относно това, че ислямска държава би могла да се възроди до статута, до който беше, да така да стане още по-страшно разговорен език в Близкия изток. Аз считам, че подобни формирования като ислямска държава не са проблем на Съединените щати все още да бъдат създадени, може би не навсякъде както преди, но на определени места в Близкия изток, които да разпалят положението. Така че това, което казват, бих могъл по-скоро да го тълкувам последния начин, не конкретно за ислямска държава, но за покачване на напрежението в Близкия изток. Точно обратното на това, което казват по отношение на газа, как се опитват да така да успокоят нещата, напротив, по-скоро биха ги разпалили още повече в Близкия изток, било то чрез ислямска държава или чрез някакво друго формирование. Ислямска държава в крайна сметка се разбра с какви оръжия порави, и то не дълго след като стана ясно за нейно съществуване. Така че Съединените щати да казват, че се борят с ислямска държава, нали, това е лично за мен леко несериозно. По отношение на Украина, сами се досещате каква е позицията на ръководителите на ЦРУ и на МИ-6. Естествено, подкрепа за Украина. Становището е такова, че Путин се опитва да унищожи суверенитета на Украина. Това говорене, знам, че за тези хора, които следят канала, е много плоско и така много банално, но в крайна сметка имайте преди, това е нещо, което достига до голяма част от хората, и голяма част от хората вярват на това нещо. Ако ще си говорим за суверенитета на Украина вече, ние трябва да започнем да отваряме много други въпроси. Колко суверенни са въобще европейските държави, колко суверенни са африканските, азиатските и така нататък. Колко държави всъщност, дори от най-суверенните, са суверенни, защото всички зависят, дори великите сили малко или много зависят едни от други. Така че това суверенитета, сами разбирате, че лично за мен това е много хлъзгаво понятие. Бих могъл да направя така едно видео, където да говоря само единствено за суверенитета и каквото и представлява в наши дни. Защото със сигурност суверенитета в наши дни не се разглежда по начина, по който се е разглеждал преди 100-150 години. Тук ще приключа. В едно от следващите видеа смятам да ви предоставя един коментар на полковник Дъглас Макгрегор именно върху тези становища, изложени от директорите на ЦРУ и МИ-6. Смятам, че ще ви бъдат интересни.
Така че абонирайте се за канала. Единственото видео, между другото, с коментар, което е така било от полковник Дъглас Макгрегор, доби добра популярност. Така че считам, че и следващото ще ви бъде интересно. Абонирайте се за канала. Тези, които искат да ме подкрепят допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube канала и абонамент в Patreon. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.